Батя е много ще ме забравя. Не помните ли, казва бе, като станала една година, че като ме дадете на държавното сиропиталище, държавата е Бог. Да, бе, Колю, да, бе, и сега се спомня. Батя казва, всичко имам, ето всичко, турбите ми са. И те спомани, де се правят дачи. Вале, поманиха, ти са угодни на Бога и на покойните. Кои деца правят? Поманата дето се прави. Панахидите. Нали малка задушница, голяма задушница, панахида. поманите. Ти са угодни много на Бога и на покойните. Да. Ние ги уважаем. Нали, подай си там сега да са в Индия, да, дето правих. Умрелите, за... Ти знаеш кога запитайте на един евангелист от секциите. Покойните казват, тъскана да го правим и да го даем, идат ли не? Що го правим? Рекал парите, злато и дебрини. Идем. Железни пари не се идат, книга не се иде. Какво правим с тях? Тези пари ги ползвам за средства. Да. Отиваме, купуваме каквато храна се искаме. Както пари са полезни да купаме нещо храна за тялото, която сме взели. Мляко, сирене, и Те нашите помани ги правим тук. Ти представляват като парите, за мен им се викам духовна храна на небето, която окони името. Окони е шуната, като камни е то гроз. Помагаме на душите на тях. А в такъв смисъл. Да. Средства са, да им се дават. И ти се радват. Тържество е за тях голямо. И питам кака. Рекал, какво? Какво идете там? Тя ми казва, Геню, кака, да ти кажа, няма да разбереш. Рекал, какво, няма да знаеш. Такава храна на земята няма. Що му коне, чува? Тези помани ги правим, Вале. Тези средства да ги имаме, те представляват като за нас паричи тук на земята. Да. Те са средства, които се прави добро. За мене са с духовна храна, което там. Ами той казва списали, окони е нужно. Щом на земята такива блага има, ми там да куда. Макар че на земята, значи, нашата природа по време от първия грях иде хубаво де лошо и пак го одобрява. А пък той казва, много са грижи, казва я. Доста е човека, всеки ти е злобата му. И са тук. Марто, що са... Живот не изказан. Живот не изказан. Тук на земя, като имате с блага. Ами камо остава на небето. Аз искам да ти кажа, Валя, чудо не изказано. И кака Мария, като тя тук, не ти кажа как, то каза като пчелената, ама нищо повече. Като и аз ям грозото, казвам, начин, от грозно земята не. Тук, Валя, макар че често пътя наказва, и гъртушка би, и ние става, и пак не е сладко. Ами там, когато живеем, вече няма жалейка, няма писал, няма вече такова за нищо. Всичко тук на земята, дето ни го нанесе дявола отпади това, на земята се изпитва. А които се спасят сега душите при съда Божий, ще бъдат ли оправдани директно или пак всички ще минат пред съда Божий? Те всички ще минат, да? Валя, слушай следа. Дядо Господ предпочита наказанието повече на земята, отколко да го сазят. А, тук да се вземе наказание за греха. Той не заболява, той виновно, имаше непредиване, болки, туберкулоза. Лекарите не боя да го лекуват. Но сега постигна той положение. Допусна друга по-страшна рак. Гледам, Валя, горките хора, да ти кажа, братко, волно и неволно няма къде. Къде не е човека да умрема, да не живее от болки. И той се дава наказание на земята, значи да се изкупи греха на човека, да се загради душа.
Ходим да сим. Излизам един дом, един дядо, пък на мене плаче отдалеч. Отче, моли Бога, кай да ме вземе душата. Рекол, дядо,